Приятели, аз съм Датедо и както виждате, днес играем Clash of Clans. В днешния клип съм си направил армията. Чакам само донейтчето и да нападнем във войната, защото главно клипа е за войната, но почти никой от нашия клан не е нападал. А тези са ни нападнали и яката, тъй като гледам. То, щом никой не е влизал, аз какъв донейт чакам тогава. Те имат донейт. Здравата. Ако някой се интересува с каква армия нападам, имам 175 място с 3 арчера, 16 гиганта, 13 уизарда и 2 дракона. Естествено 3 хил спела, 3 хил полшанки. И героите са ми само Барбариан Кинга. Така, обрахме си еликсирчето и парите. Голда, извинете. Тук има също, защото някой ни нападна. Тук са ни нападали. Но мога също да ви препоръчам ето тази база, с която съм. Защото ако имате донейт, вижте само по максимум 2 звезди ми взимат. Тук вече естествено като нямам донейт ми взимат по 3. Но тук с донейт 2 звезди. Тук пак 2. Тук 1, 2, 2, 1. И така, само по 1, 2. Някога даже и губят. Но да. Така, ще видим някой, който можем да го бием и без да са ни донейтнали. За да не бавя клипа. Така. Този 20 от 20 или има дракон, или 2 валкири и уизард. Освен ако има 2 валкири и уизард, ще му взема уизарда, ще му пусна един дракон да вземе двете валки и така ще. То с малко разходка ще е тук, ама ще го вземем. И да нападаме. Така. Сега, нека му поискам да, дракон има, чудесно. Сега ще му взема дракона с няколко уизарда. Ето тук. Така, този малко трудно ще го взема. Но сега ще го нападна, главно от тук, защото гиганти повече ще обикалят и с това може и да не ми стигне времето да го взема от тук. Така, един, два, където има повече, пускам. 1, 2, 3, 4. И Барбариан Кинга, естествено. И тук е 1-2 дракона. И ще го вземем. Да пусна Хел Полшанкса, защото то ще ме изнесе набързо. И така. Както виждате, за сега визардите се справят с мините. Гигантите набиват. И тук да им пусна една. Важното е да вземат този Air Defense, който почна да цепи вече по дракона ми. И другият почна да цепи по дракона ми. Ето този месен. Барбариан Кинга и уизарда. Сега ще е много хубаво и този уизард.
да се ориентира нагоре към бараката и еликсир колектора. Да, добре. За сега добре. Дами и господа, без донейт ще успеем да го вземем на 3 звезди. Да, много ясно. Добре, взехме го. Остават малко, го взехме към края, вече 6 секунди, но важното е, че го взехме. Бонус 213 900 еликсир и голд и 69 черен еликсир. Извините. Така. Тодор. Какъв е този? Така, чакай да спусна армията. Така, пуснахме армията. Сега, кой ни остана? Взехме 9, който ни го даваше. Сега следва 8. Така. Това ще го взема без проблем, само да се метонеят, нали? Тук ми сега му пусна един гигант тук за 2 гиганта. Един тук между мината и Air Defense, колкото да разсейват арчер колите и кананите. И тук един. Тук е. Само в това място. И ще пусна 2 Wizard или 3, за да вземат Air Defense и може би ще нападна с Wizard, което ме изненадва, че има само 2 Air Defense. Значи с Wizard, аз пък с дракони ще нападна от тази страна, тук е. За да му взема това всичкото е тук. И през това време гигантите ще вземат и втора Air Defense и атаката трябва да се получи добре. Но ще се остави няколко арчера и уизърда, 3-4 уизърда и 5-6 арчера, и 3 арчера. Но да не забравяме донейта. Ако пак има дракон, може би ще му взема малко кръв с това. С уизърдите, за да ми останат 5-6 уизърда. И ще му пусна моят донейтнатия дракон, който би трябвало да е по-висок левел. И за да може да вземе техния дракон. Защото ако се изсипа като е сега всичките уизърди, почти всичките останаха ми 4, може и да не успея да го взема. А пък друг си да имам 7-8 уизърда и да, като цяло. Абе, ще го вземем. Споко. И така, сега ще ви покажа, както казах за тази база. Но имаме още една база. Скоро се направих ето тази. Но не знам защо са така оградите. В принцип не трябва да са така. Нещо се е бъгнало. Ама да, явно се сещате каква е базата. От интернет няма как да не сте я видели. Ето тук се получава като кръг и тези неща. Така с оградките и да. Но не знам защо се е бъгнала така. Ето тази си е добре, но не знам. Явно, като са ме побеждавали, като са чупили оградките и сега се е бъгнала. Но в принцип не трябва да се бъгва така, ама не знам. Така, какво остана? Ами, да ви покажа кой левел са ми спеловите, героят, единиците. Барбарианите са 3 левел, арчерите са 4, гигантите също са 4, гоблините са 3, бомбарите са 3, балоните са 3 левел, уизардите са 4 левел. И как се казваше тази? Сега ще ви кажа. Хелърката ми е 1 левел
И дракона ми е първи левел. Обаче миньоните са ми втори левел и сега, както ще апгрейдвам Дарк Бараката за хогове. Чакайте да пусна само и тези неща тук. Така, също второто най-важно нещо са диамантите. Значи диамантите от началото още, като сте малък левел, само като ви дава там на мисиите да си давате диаманти, за да прекратите там времето, за да стане по-бързо, да е готово направо. Само тогава ги давайте. След това започвайте да събирате диаманти. Защото като започнах аз от начало играта ми казваха събирай диаманти, но аз винаги чаках нещата да свършат по-бързо, за да не чакам, като имам диаманти. Но един ден започнах да за една седмица събрах 500 диаманта, като отсяквах тези дървета. Най-важното също за диамантите е да сечете дървета, защото както виждате и те ви дават диаманти и така се събират също по-лесно. Сега събирам за четвърти работник, който е 1000 диаманта. Не знам кога ще ги събера, но все някога ще ги събера. Да, това е за клипът. Надявам се да ви е харесал. Давайте идеи на какви други игри искате да играя. Също така играя Clash Royale и на нея ще снимам клипове. Може да правя клипчета от сорта Try Not the Left и такива други видеа. Давайте идеи долу в коментарите. Ще чета коментарите, ще реша и каквито клипове за вас са по-забавни, на тях ще снимам. И чао за сега!